Ало, здравей. Да не си пратила парите? Ами, добре, но нямаме никакви, колкото се може по-бързо ги прати. Добре, айде, ще чакаме да се обадиш. Чао, приятен ден. Добро утро, братле. Не е много добро. Мама има някаква работа и още не е пратила парите. Дай на цигара. Няма. Вчера сме ги изпушили. И кафе няма. Баси. Кога ще дойдат парите? Аз не мога без кафе. Освен на заем. Заем в никакъв случай. Няма се унижаваме в никакъв случай. Никотин, кафе и 3 лъжички захар. Катрани. Може и днес кафе. Иначе не мога да си отворя очите сутринта. Направо ме пиши умрял. Няма събуждане. Знаеш какво е общото между цигарите и кафето? Какво? Зърната. Как така? Сукателният рефлекс. Рефлекс. Си направим чай. Какъв чай? Аз вода не съм пил. Чай въобще не ми допада. Той аз искам кафенце да пия, но като няма пари. Ти луд ли си се натруеш, бе? Те билките са полезни. Ама само някои стават за пушене. Много си тъп. Мамка. Една колежка гледа на кафе. Тая е Ели. И какво? Познава ли? Ако те познава. Иначе само с шестици си взима изпити. А на себе си гледа ли? Не знам, да си не питам. Дарба. Какво да се прави? Едно кафенце. Ми върви да купиш кафе и цигари, бе! Няма пари. Вземи на заем. Никога. И тогава ще чакам. Таня, сигурно пак търси теб. Няма пак аз да говоря с нея. Не и вдигай, много ясно. Днеска май имам Георгиев. Нещастието на германците беше, че в Германия имаше сили, които на 2 пъти поведоха страната на война. Затова според мен не бива да се разделя развоя. Трябва, ама... Отивай. Деса. 989. Обаче може вече да е късно. С която Германия влезе. Аз си да искам, май няма моля. Гледай, стола не му остане.
през 1900. И това просто... Аз отивам да спа. Окей. Моя дом. При капитализма или... Дано мама да е пратила парите, като се събуда. И да има кафе и цигари. Нямаш пари да си го купиш. Източната част имаш пари, не можеш да си го купиш, защото няма.